Добро утро! Днес сме малко неиздържливост. Загрял съм, правих малко тренировка за везна и сега ще правим набирания. Правилата са много лесни. 5 повторения, 20 секунди почивка между повторенията, 20 минути без спирка. Може да правим каквито си искаме хватове, да ги въртиме и така нататък. Хайде да започваме. Аз си забравих днеска часовника и горе-долу много ми ще броя.